Одбележан националниот празник на Република Бугарија во Битола. Во организација на Генералното конзулство на Република Бугарија во Битола беше прославен 3 март, ден на ослободувањето на Бугарија од турско робство. Всяка година той се отбелязва тържествено в цяла България, както и зад граница там, където има български дипломатически представителства, български общности и въобще приятели на България. Много се радвам, че имаме тази прекрасна възможност да отбележим този празник и в град Битоля, един много знаков и красив македонски град, заедно с нашите македонски приятели. На прославата присуствуваа голем број на пријатели, соработници, како и почесните конзули на останатите конзуларни представништва во Битола. Този празник ние вече тук го отбелязваме традиционно с създаването на Генералното консулство преди 8 години и се радваме и занапред да бъдем заедно и да отбелязваме този хубав ден. На 3 март 1878 година е подпишан Сан-Стефанскиот мировен договор меѓу Русија и Отоманската империја, со кој се става крај на руско-турската ослободителна војна и се создава повторно бугарската држава по речиси 500 годишно отоманско владење.